Сезон 4 на Блу ще представи ново бебе. Този персонаж ще бъде голяма изненада. Готов ли си да разбереш кой може да бъде най-новото кученце в сериала? Нови братовчеди. Има 2 потвърдени персонажа за следващия сезон. Говорим за Ред и Джуджу. Те са кученцата-близнаци на Леля Бренди и се очаква да се родят още в самото начало на 4-тия сезон на сериала. Ред ще носи това име, защото ще бъде момченце от породата Ред Хилър. Доста сме сигурни, че това е кученце, създадено като атрибут за Блу, защото, както знаете, главният герой е получил името си само заради цвета си и същото ще важи и за Ред. А сега, в случая с Джуджу, трябва да обясним нещо. Сестрата на Чили ще има 2 кученца наведнъж, защото създателите на сериала са искали да изпълнят най-голямата и мечта по възможно най-красивия начин. Тя ще стане майка на близнаци. Джуджу, вероятно, е получила името си като атрибут в чест на госпожа Кетъл, майката на Чили и Бренди, която е починала от болест. Ще бъде много интересно да видим как се раждат нови братовчеди на Блу и Бинго и как растат заедно с тях. А всички знаят, че сестрите Хилър са най-добрите кученца, които могат да служат за пример. А най-добрият човек, когото бихме могли да имаме за приятел, си ти. Затова, вземи си пуканки. Мислиш ли, че близнаците кученца спират до тук? В никакъв случай. Блу също ще има 2 деца наведнъж. Едното от тях вече го познаваме. Казва се Рокси. Това кученце се появява в края на сезон 3, но е съвсем ясно, че има брат или сестра. Как знаем, това е просто. Блу функционира само ако има дуо от кученца, които играят и откриват света заедно. В оригиналния сериал дуото е Блу и Бинго. Други анимационни филми работят по същия начин, като Пепа и Джордж. Но почакай, дали партньорът на Рокси не би могъл да бъде дъщерята на Бинго? За съжаление, не. Ще говорим за дъщерята на Бинго малко по-късно. Но тъй като братовчедите Хилър няма да живеят заедно, е невъзможно те да бъдат основното дуо. Братът на Рокси най-вероятно ще бъде кученце на име Боб, момченце, кръстено в чест на бащата на Бандит. Дали ще бъде супер активен персонаж като Блу? Все още не знаем. Най-вероятно това кученце ще прилича повече на баща си. И кой би бил бащата на децата? Това все още се обсъжда. Но има по-големи шансове това да бъде Макензи. И така, какво мислиш за тази теория, Пепър? Знаеш ли за Пепър Хилър? Не, говорим за дъщерята на Бинго. Но вече знаем, че сестрата на Бинго ще забременее в бъдеще. Това кученце ще бъде един от най-специалните персонажи за бъдещия сериал. А причината е много силна и е свързана с бащата на Пепър. Бинго ще се омъжи за Доги, глухото кученце, което се появи в сезон 3, в епизода Turtle Boy. Точно така. Той общува чрез жестомимичен език. Пепър вероятно ще се роди със същото специално състояние като баща си. И целта не е да се направи животът й по-труден. Съвсем не. Тя ще научи феновете колко е важно да се учи от различията и колко е необходимо да изградим свят, в който хората с подобни предизвикателства получават нашето внимание и любов. С други думи, братовчедът на Рокси и Боб ще бъде един от най-важните персонажи, който ще предава най-добрите послания към феновете в бъдещия сериал. Готов ли си да се запознаеш с това кученце? Куки. Мъфин също ще има кученце. Наричаме го Куки, кученце Блу Хилър, което със сигурност ще бъде също толкова експлозивно, колкото майка си. Но все още не знаем кой ще бъде следващият съпруг или, така да се каже, бъдещият съпруг на Мъфин. Може би дори още не е представен. Куки вероятно ще стане инфлуенсър точно като майка си. И вече знаеш, че Мъфин има YouTube канал, където показва забавни играчки за деца. Но един ден Мъфин ще порасне. И тъй като каналът й работи само ако дете го води, това означава, че синът на Куки ще поеме ролята на водещ. Това означава също, че това кученце ще стане най-известният персонаж във вселената на Рокси. Чакай, казах ли вселената на Рокси? Да, защото Куки е персонаж от бъдещ спин-оф, в който дъщерята на Блу ще бъде главният герой. Би ли предпочел да гледаш канала на Мъфин или още един епизод от Блу? Нина. Има персонаж, който трябва да се роди в края на сезон 4 и го наричаме Нина.
Тя е дъщеря на Фриски и чичото на Радли. И да, тя със сигурност ще се роди в края на 4-тия сезон на сериала. Знаем това, защото началото на сезон 4 е изцяло посветено на децата на Бренди. Това означава, че Нина няма място в сюжетната линия в началото на новия сезон. Най-вероятно Нина ще бъде кръстницата на детето на Блу, тъй като Фриски, преди да стане леля на кученцето, вече е изпълнявала тази роля. Но когато се опитваме да си представим как ще изглежда този персонаж в сериала, всички продължават да питат от каква порода ще бъде Нина. Това е, защото баща й е смеска между Ред Хилър и Блу Хилър, но тук, в този канал, вече знаем каква порода ще има дъщерята на Фриски. Със сигурност говорим за малко червено кученце. Въпреки че Фриски е кокер шпаньол, кузината й много наподобява страната Ред Хилър на съпруга й. Затова е естествено да мислим, че Нина ще наследи общи черти и от двамата си родители. Но ето въпроса. Би ли могла тя един ден да се грижи за Рокси и да се влюби в някого? Поли. И разбира се, вече знаеш за дъщерята на Инди и Ръсти, нали? Това кученце има име още от сезон 1. Тя ще се казва Поли, а епизодът, в който ще се появи, ще бъде с изключително забавна тема – диети. На първо място, всички знаят, че Ръсти и Инди ще се оженят. Учителката Калипсо вече изясни това, когато не повярва в кавгата на бъдещата двойка в епизода Момс и Дац. Помниш, нали? И всички знаят, че Калипсо е магически персонаж в сериала. Освен това, Инди каза, че може да играе на семейство само ако е с Ръсти. Но ние сме тук, за да говорим за това как Поли ще бъде важен персонаж, когато става дума за диетата на групата на Рокси. Така че нека започнем. Инди е била отгледана като веганско кученце, което означава, че не яде нищо, което произхожда от животни. И това е интересен начин на живот. В това няма нищо лошо. Всъщност, може дори да бъде много здравословно. Сега, ако погледнеш епизода Маркетс, ще забележиш, че Инди става много тъжна, защото не може да яде нищо на градския фестивал. Това е, защото не може да консумира месо, сосове, глутен или захар. Що се отнася до дъщеря и Поли, възможно е това кученце да бъде използвано, за да покаже на феновете как да се хранят здравословно, без да се чувстват тъжни. Защото вкусната храна не трябва да бъде пълна с вредни съставки. Жан-Люк. Гледайки към бъдещето на сериала, има едно кученце, което ще срещнем много скоро. Името му е Оли и той е виртуалният приятел на Рокси. Знаеш ли кой е баща му? Разбира се, говорим за Жан-Люк. Оли е кученце, което живее в Канада с семейството си, което означава, че не е винаги заедно с Рокси. Вече знаем, че Оли ще се появи в сезон 4 на Блу, защото сериалът за малкото синьо кученце трябва да изясни един много важен въпрос. Някои фенове все още вярват, че Рокси е дъщеря на Жан-Люк, но това просто не е вярно. Бъдещият съпруг на Блу е Маккензи и сега знаеш защо Оли е част от сезон 4. Присъствието на Оли в 4-тия сезон на сериала ще потвърди, че Жан-Люк все още живее в Канада и че ще се ожени за някой друг. Това може да е малко тъжно за някои фенове, но поне Рокси ще има приятел, който живее в друга държава – Макс. Макс е кученце, което ще се появи в края на сезон 4 и ако се появи така, както очакваме, това ще потвърди времевия скок, който Блу ще направи. Това кученце е син на Мия и Каптън и ако се чудиш защо това има връзка с времеви скок, всъщност е доста просто. Мия ще бъде първата от приятелките на Блу, която ще забременее, защото тя и Каптън са най-възрастните и вече преминават през различни етапи от живота. Мия ще стане възрастна преди Блу и със сигурност ще се омъжи преди главния персонаж. Затова смятаме, че всички етапи от живота и срещи, брак и деца ще се случат по-рано. Макс ще се появи в края на сезон 4 като първото кученце, родено в групата от приятели на Рокси. Ако си спомняш последната сцена от епизода Сърпрайз, ще забележиш, че дъщерята на Блу изглежда на около 5 или 6 години. На този етап от живота си смятаме, че Макс вероятно ще бъде на около 12 или 13 години. Мислиш ли, че ще бъде страхотно кученце? Страхувам се, че да. И можеш да бъдеш сигурен, че тук, в този канал, имаме нови видеа всеки ден. Така че остани с нас, абонирай се
и натисни камбанката за известия. Не забравяй да останеш още малко, защото забавлението може да продължи, тъй като сме избрали още 2 специални видеа за теб и за всички, за да им се насладят. Ще се видим в следващото видео и ти благодарим, че гледа. Довиждане!